Един съвет от кака ти. Започни от начало. Няма значение какъв човек си бил миналата година, предния месец или миналата седмица. Няма значение дори кой си бил вчера. Всеки един ден е нов шанс да променим себе си. Да променим това, което сме. Няма значение хората за какъв човек те мислят. Да, ти може да си бил егоист преди, но това не значи, че не може да се промениш сега и да си по-стойностен и по-добър човек. Да, ти може да си бил недисциплиниран преди, но това не ти пречи да започнеш да бъдеш по-дисциплиниран. Ти може да се промениш от човек, който не спазва обещанията към себе си, към човек, който спазва обещанията към себе си. Ти имаш силата да се променяш. И е добре да си признаем, че много често нашата неспособност да се променяме е основната пречка в живота ни.